В древния гръцки мит Хадес е бога на мъртвите и царят на подземния свят, с който неговото име става синоним. Хадес е бил най-големия син на Кронос и Рея. Той и неговите братя Зевс и Посейдон побеждават поколенията на бащите си, титаните, и претендират за власт над космоса. Хадес получава подземния свят, Зевс небето и Посейдон морето. С солидната земя, отдавна провинция на Гея, това е богинята земя на гърците, достъпна за всичките трима едновременно. Той прекарва по-голямата част от времето си в тъмното си царство. Страховитва битка, той доказва своята сила и жестокост в прочутата Титаномахия, битката на олимпийците срещу титаните, която установява владичеството на Зевс. Хадес е често изобразяван с шапка невидимка. Според древните източници, неговата колесница, теглена от 4 черни коня, е била една страховита и впечатляваща гледка. Хадес е наричан с различни имена от древните гръцки автори. Властелинът на мнозината, т.е. на мъртвите, които в тази епоха са мнозинството. Наричан е също от Омир, този, който приема много гости. Както и къщата на Хадес е къщата, която приема много гости. Хадес е господар на мъртвите, но той не е дявол. В днешно време някои хора се опитват да го отъждествяват с дявола и царството му с ада, но това е погрешно. В древната гръцка религия, поне преди Питагор и Орфей, ги няма дуалистичните концепции, които се появяват в християнството и останалите Абрахамови религии, където има ясно разделение между силите на злото и на доброто, на ангелите и на дяволите. За гърците, боговете не са разделени на лоши и добри. И дори някои да са по-добри от другите, го няма този антагонизъм между силите на злото и силите на доброто, който по-късно се изразява в монотеистичните религии. За тях боговете са на настроение. Веднъж някой от тях ще извика буря и потопи корабите им, друг път същия бог ще им помогне да спечелят битка. И така, че Хадес не е дявол, а господар на царството на мъртвите. След като животът свърши за смъртните мъже и жени, душите им трябва да отидат и да имат място за пребиваване. Къщата на Хадес или подземното царство е това място. Отвличането на Персефона, съпругата на Хадес, е един от най-известните митове в Древна Гърция и лежи в основата на елевзийските мистерии. Персефона, която Омир нарича момичето цвете, не се подчинява на Хадес доброволно, но бе отвлечена от него, докато беряла цветя в низините на Ниса. Баща и Зевс я обещал на Хадес за съпруга. Земята Гая одобрява плана на Зевс и поставя играчка на Арцис, с който да подлъже Персефона. Ето как го изобразява Омир в химна на Деметра. Персефона беря цветя, рози, мизухар и красиви таменушки. Горе и долу по меката поляна. Ирисът също цъфти и хиацинт. И нарцисът, който е насаден като примамка за момичето цвете. От Гея, земята, според плановете на Зевс. Гея правеше услуга на този, който приема много гости. Нарцисът беше чудно нещо. Неговото великолепие дава усещане за святото богоговение на безсмъртните богове, както и на смъртните хора. Неговия сладък аромат се разпростира на широките небеса горе, а земята отдолу се усмихна обратно в целия си блясък. Персефона беше изпълнена с чувство на удивление и тя се протегна с две ръце да се хване за хубавата играчка. И земята, пълна с пътища, водеща навсякъде,
се отвори под нея. Случи се на равнината Ниса. Там Бога, който приема много гости, направи своето нападение. Яздеше колесница, теглена от безсмъртни коне, синът на Кронос, този, който е известен с много имена. Той я хвана против волята й, сложи я на златната си колесница и потегли, докато тя плачеше. Тя извика с пронизителен глас, призовавайки баща си Зевс. В знак на протест срещу неговия акт, Деметра, майката на Персефона, хвърля проклятие на земята и настъпва голям глад. Въпреки, че един по един боговете идва да поиска да го прекрати, за да не загине човечеството и да не накарат боговете да бъдат лишени от техните подаръци и жертвоприношения, Деметра устоява на направеното от нея и казва, че земята ще бъде безплодна, докато не види отново дъщеря си. Изяждането на семето от Нар, от Персефона, я свързва с Хадес и подземния свят завинаги. Зевс обаче предлага компромис, на който всички страни се съгласяват. През годината Персефона ще прекара една трета със съпруга си в подземното царство, а останалото време горе на земята. Именно през това време, когато Персефона се намира в подземния свят със съпруга си, зимата пада върху земята и това е аспекта на тъга и траур в цикъла на времето. По това време древните гърци са си представили времето като циклично, а не линейно. Сега, ако искате да научите повече за отвличането на Персефона и за култа на Деметра, мога да кача видео на Омирския химн за Деметра, когато има време. За сега, благодаря за вашето внимание и ако харесахте видеото, натиснете бутона лайк. Ако искате да получите съобщение, когато кача ново видео, натиснете бутона subscribe.